С Ани се запознахме на една от групите за подкрепа на пациенти, които се организират в град София. Тези групи са за пациенти с чернодробни заболявания. Запознахме се през 2010 година, когато тя тъкмо беше разбрала, че има хепатит С. Предстоеше и биопсия, предстоеше и първо лечение. Тогава все още не знаехме колко сериозно е нейното състояние. Значи на 25 януари 2010 година, дата, която никога аз няма да забравя, ми излезе положителен тест за хепатит С, след като бях направила няколко контролни изследвания по повод на друга медицинска манипулация. И помня датата, защото късно след обед излезе този отговор от лабораторията, че съм позитивна за хепатит С. И на мене ми се срина света буквално. Хепатит С е инфекция, която засяга целия свят. 150-170 милиона са инфектираните с хепатит С. Честотата на тази инфекция в индустриалните държави е висока, което прави проблема с огромно социално значение. Това заболяване е в състояние да обърне живота ти на 360 градуса, да те накара да преоцениш приоритетите и приятелите си, защото заболяването е много коварно. Лечението за хепатит С, конвенционалната терапия, която е известна, е ужасно тежка и реално погледнато за мен беше все едно един товарен влак мина през мене. Лошото беше, че трябваше много бързо да се изправя, защото идваше следващия товарен влак и така много пъти. При Анита начални стадии на болестта не беше много напреднал. Това позволи да се проведат терапии с интерферон и рибаврин. Това са стандартните терапии, които, за съжаление, не успяха да ерадикират инфекцията с хепатит С. Като по време на това лечение явно състоянието на черния дроб се е влошавало, защото 3 години по-късно тя разбра, че има цироза. Беше през февруари 2013 година. Заедно влязохме в кабинета на лекаря, който провеждаше изследването. То отнема около 1-2 минути. Резултата се вижда веднага. Всъщност аз бях тази, която видя първо нейния резултат, защото гледах към екрана и въобще не се опитах да си издържа всички емоции, за да не разбере тя, че има цироза. Колкото и да се стараеш да ни проличи, аз така видях нейния ужас в очите и тогава всъщност и самият лекар с голяма мъка каза, нали, така и болка, че аз съм вече с цироза и честно да ви кажа, много ме беше страх, че това нещо ще дойде този момент и тогава почти няма много спомен, защото той просто дойде. В този момент за мен стана ясно, че черния ми дроб е много увреден и че в общи линии усещането беше, че нещата се изплъзват вече от контрол. Но за жалост, след една хирургична интервенция, моето състояние рязко се влоши. Компенсираната до този момент чернодробна цироза стана декомпенсирана. И започна един сериозен, не знам смисъл, започна една, озовах се в ада. Не знам как да го кажа. Беше наистина голям кошмар. След като Ани декомпенсира, тя прекара около 6 месеца в болница, като един доста голям период от време при нея се налагаше да се извършва източване на този астит на ден и половина. Лекарите източваха по 5 литра на всеки ден и половина от нейния стомах. Ани беше отслабнала може би 15 кг, изглеждаше кошмарно. Просто това не беше човека, който аз познавах. Това не беше човек, с който сме ходили на море.
когато вече бяхме загубили всякаква надежда, че тя може да се оправи, когато източванията ставаха все по-чести, когато тя се влоши до степен, в която не можеше да става от леглото, се появи шанс тя да се включи на едно лечение, което е специално за пациенти, които имат преживаемост под 1 година. Лечението е истинска сензация в областта на хепатита. При него пациентите дори с цироза могат да оздравят в рамките на 3 или 6 месеца. То е под формата на таблетки, няма инжекции, няма интерферон. Страничните ефекти са много по-малко, отколкото по време на интерфероново лечение. И когато вече бяхме изгубили всякаква надежда, че Ани има реален шанс да се оправи, тя беше одобрена за такова лечение буквално поредни седмици преди да си отиде. Защото тя беше стигнала етап, в който нямаше връщане назад. И за мен това лечение, то не само спасява хората, просто ги връща от 2 метра под земята. Тази безинтерферонова терапия, която за мен е трета, се понасяше много лесно дори и в моето състояние, което беше много тежко. Но невероятно предимство, защото реално погледнато страничните ефекти са много редуцирани и са съвсем поносими. Моето лечение съвсем наскоро приключи. Аз вече съм в състояние на компенсирана цироза, т.е. това е едно очаквано подобрение. Чувствам се много добре. Освен че започнах отново да мечтая, почнах да си живея живота почти като здрав човек. Една от мечтите ми е всички пациенти, които имат нужда от тази терапия, да могат да се лекуват с нея и да имат шанса за нов живот, който аз получих.